Да, тези изделия на изкуството ще направят армията ми много могъща! Титани, трябва да укротим супергероите, като започнем от това момиче. Изглежда е противник с голяма мощ. Спокойно, ще неутрализирам с уменията си да впечатлявам момичетата до припадък, които освоих тук. Крака, крака. Коя звезда е с крака, крака? Леле, мале. Добре, време е да разсмеем тези герои. Здравейте, другари герои! Готови ли сте за малко смешна клонска забава? Лака, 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 лака! Да, да, давай, да, хайде! Време е за душ! Време е, Титани! Тригоне в сградата за двамата охранители. Спокойно, заемам се. Да не обичате да играете бейсбол! Умници! Наистина ли си помислихте, че ще победите шефа на лагера? Щом ви премахна от пътя си, никой няма да може да ме спре. Лагерът на Тригон ще превземе целия свят! Не сме приключили още, Тригон. Как ще победите армията ми от супергерои с високо самочувствие? Като използваме най-ценния урок от лагера. Как да бъдем пирати? Всички на борда, моряци! Унищожете ги! Ха-ха-ха! Титани, готовност! Усети вкуса на острието ми, мръснико! Сега, заредете уредията! Да, готови! Огън! Жалка работа! Нищо чудно, че не получихте медали за участие! Не сте достойни за силата на самочувствието! Грешиш, Тригон! Какво? Тази седмица бях част от малките титани! И това ми дава повече самочувствие от всичко друго! Самочувствието й. Невероятно е! До година, обичам те, миличка!